Днес в рубриката Портрети на лекари ще си говорим за алергиите. Имам удоволствието да ви представя доктор Диана Христова. Здравейте! Здравейте! Много ви благодаря, че този път не сме на диванчето в нашето студио, а сме тук при вас. Смятам, че за зрителите ще е интересно така да видят какво се случва в един кабинет, в който се изследват алергиите, и вие ще ни разкажете и покажете някои от нещата, които се случват тук. Но преди това говорим много за алергии. Постоянно пролета, зимата, винаги има някакви алергии, но знаят ли достатъчно хората за алергиите, от какво всъщност се появяват те? Всъщност се учим всеки ден и наистина, да, права сте, свикнали сме да им казваме сезонни състояния, сезонна алергия, а факт е, че по-голямата част от алергичните състояния са си целогодишни. Защото освен, че делиме алергиите на сезонни и целогодишни в контекста на инхалаторната алергия, на този сърбящ, запушен, течаш нос, сърбеж в очите и в значителна степен развитието на една астма при млади хора, факт е, че има една огромна друга група от състояния, които също са на алергична основа. Една алергия може да има, да даде проявление на симптоми, както от страна на горни и долни дихателни пътища, за които вече споменахме, така и от страна на кожата, като нашият най-голям орган, така и от страна на стомашно-чревния тракт, като тук включваме широка палитра от прояви, на горно-долно-диспептичен синдром, така и на едни общи симптоми на умора, отпадналост, апатия. Така че всъщност средата около нас е такава, че ни бомбардира от всички посоки с някакви алергени, и когато финният баланс в нашия организъм се наруши поради редица причини, всъщност се появява една такава изява на алергично заболяване. Днес вече в нашето съвремие това са едни от водещите заболявания. Споменахте симптомите, направи ми впечатление, че доста от тях биха се припокрили с други заболявания, например отпадналост, хрема, това, което казахте. Можем ли да сбъркаме тогава алергията с някакво вирусно състояние, вирусна инфекция или с някакво друго заболяване? Категорично да, и това е една от причините, поради които ние частично късно ги диагностицираме. Защото за да бъде диагностицирано едно алергично състояние, първо трябва да помислим за него. Но обикновено сезонната хрема или пък целогодишната такава протича във времето, типично за баналните настинки. Така че трябва човек да мисли за нея, за алергията, като за едно възможно състояние, едно състояние нарастващо като честота в нашето съвремие, за да може да се отдиференцира причинно-следствената връзка. И всъщност тази връзка, дифференцирането й прави самият пациент, защото той забелязва, че при определени обстоятелства се случва нещо. Т.е. кихаме, когато сме в закрити помещения, в които сме пуснали климатиците. Кихаме в личния си автомобил, кихаме в обществения транспорт, кихаме, когато сме на кино или пък на театър. Обикновено там в огромно количество е микрокърлиш, нашия малък приятел, който за една част от хората се превръща в неприятел. Тогава, когато даваме пример, например с кожата, тогава, когато имаме една персистираща екзема, обикновено в областта на ръцете или на декултето, или на места, на които се допира колана, отново трябва да мислим за алергия. Тогава вече обаче говорим за един друг тип свръхчувствителност, забавен тип свръхчувствителност. Така че винаги трябва да мислим за обстоятелствата, около които се появява конкретен проблем. И добре, ако имаме вече някакъв проблем и идва пациент при вас, който нали, има някакви симптоми, какво се случва? Какво се случва в лекарския кабинет на един алерголог? Първо, разбира се, трябва да разкажем какво ни е довело. Всичко това, за което вече споменахме, всички тези симптоми, всичко това, което ни е направило впечатление около обстоятелствата, около които се е зародило.
Второ и много важно нещо, винаги е добре, когато отиваме на алерголог, преди това да не сме приемали никакви лекарства. Защото една огромна част от диагностичните тестове, които ние правим, всъщност изискват при доказването на някакъв тип алергия чрез кожно-алергична проба. Например, ще кажем първо за нея, защото тя се приема като средство на първа линия на диагностика. В тези ситуации ние не трябва да сме приемали медикаменти, които потискат кожната реактивност. Ако сме пили така познатите на всички ни противоалергични, този метод на диагностика категорично отпада при първата ни среща. Да, защото познатите ни лекарства за алергия всъщност са симптоматични средства, чиято функция е основно да потиснат кожната реактивност, лигавичната реактивност, която води до изявата на съответното алергично състояние. We'll be right back.